Здравейте, казвам се Емилян Танев и в това видео ще ви представя най-лесния и удобен и ефтин начин за международни преводи от и за България. А, Преди да започнем, ще представя малко повече за себе си, да бъда по-легитимен. Занимавам се с счетоводство и финанси вече повече от 10 години. Завършил съм финансов контрол в УНСС, както имам и професионална счетоводна квалификация от Англия, от, така да се каже, Института на управленските счетоводители в Англия. Последните години се занимавам активно или по-скоро съчетавам IT с финанси и счетоводство. От края на миналата година и по-специално от декември месец получих предложение да замина в UK и да работя там. И съответно едно от първите неща, които трябваше да реша е как ще правя международни преводи. Първо трябваше да изпратя пари от България за Англия и в последствие пък да изпращам регулярно или ежемесечно пари за България като един семейен човек, тъй като имам дете. В това видео ще ви представя услугата TransferWise и смятам, че никоя не е по-добра от нея. Създадена е от хората, които стоят зад Skype, както и като главен инвеститор е сър Ричард Брансън. Е много известно лице в инвестиционните среди и въобще в създаването на бизнес. Смея да твърдя, че това е най-добрата, най-лесна за използване услуга и в същото време най-ефтина. Тук не говорим само за цената, фактическата такса за превод, а говорим за цялостната стойност на превода, в която включва и и курса реално. Сега ще ви покажа едно кратко сравнение. Нека отворя на ново сайта. Ако искаме да изпратим, примерно от Англия, 200 паунда в български лева, в момента курса, който ще ни гарантира, е 2,43,94. Ние ще изпратим 200 паунда и получателя ще получи 483 лева, като в тези 200 паунда ще бъдат включени и 2 паунда такса за превод. Или ако разгледаме всъщност в момента какъв е курса, на българския лев към паунда, всъщност нас трябва обратния GBP, BGN. Ще видим, че той е 2,44. Реално TransferWise наистина ни предлага почти същия курс, който в момента тече на борсата. Всъщност те декларират, че дават реален exchange rate и не се опитват да печелят от това. Дори може да видите за последните 30 дни как е вървял курса.
общо взето в 24 часа се сменя няколко пъти и така нататък. Ако искаме да сравним тази услуга с добре познати ни MoneyGram, например, тук ще избера, че изпращаме онлайн MoneyGram, въпреки че можем да изпращаме от локация. От локация е значително по-скъпа, извинявам се. И всъщност, ако искаме да изпратим 200 паунда, получателя ще получи 468, като тук има една уловка, че освен че към 200 паунда, които ще изпратим, ще трябва да допълнително да включим и таксата от всичко прави 205 паунда. Това означава, че курса, който ни дават паунд към лев тук при MoneyGram е много по-нисък от това, което предлагат TransferWise. Както и таксата, видимо, е по-висока. Нека да разгледаме Western Union, друг известен метод на изпращане на пари. Искаме да изпратим пак 200 паунда. Избираме най-евтиния вариант. Да запълним всъщност сумата през банка, като можем и през дебитна карта. Ще видите, че тази опция е безплатна. Всъщност не се увеличава цената, така да се каже, от дебитна карта, ако използвате. При TransferWise значи тук е подобен случай. Изпращаме 200 паунда, добавяме още почти 5 паунда и това, което изпращаме общо е 205 паунда и получателят взима 475 лева и 88 стотинки. Ако го сравним с TransferWise, видимо, първо получателя получава повече пари и това е включено в 200 паунда. Ние не плащаме 205, всъщност ако напишем 205, реално, или трябва да бъдем прецизни, получателя ще получи 494 спрямо 475 при Western Union и 468 при MoneyGram. Добре разбирате, че определено вие сами може да проучите, но според мен това е наистина уникална услуга и действително най-евтината. Като бонус, ако използвате линка, който ще видите сега на екрана, както и линка, който е в описанието под видеото, ще получите първия ви превод, че е безплатен. Ето. Всъщност. Ето тук. Вече ни пише, че безплатно ни дават първи превод. Добре, нека да продължим. Ако искате да разберете как да си конфигурирате и да си сетъпнете акаунт, използвайте този линк, който ви дадох и ще получите първия превод безплатен. Аз също ще получа малка награда от това нещо, затова и правя това видео. Тъй като рекламирам всъщност тази нова услуга. Нека да започнем отново. Аз ще се регистрирам с един спамерски имейл, който имам. Съветвам ви да използвате ваш основен имейл тук. Нека да се видя почтата. Действително има доста.
изисква от нас да си потвърдим имейла. И всъщност това, което виждате в момента, отново е директно стартирате екрана с изпращане на сумата, може да се върнете една стъпка назад и да отидете на вашия екран, в смисъл да не използвате веднага реално този бонус, който ще получите през линка, но все пак, ако искате да изпратите пари, може да конфигурирате и получатели, но ние ще го направим тук и той ще се включи. Така, сега ще искаме да изпратим 200 паунда. Нямаме никаква такса. Даваме продължете. Тук изисква лична информация. Както и телефон за връзка. Само ще взема от някъде един телефон и ще продължа. Така, попълних информация. Ще го изпратим като Емилиан Таев. Тази информация в момента не е реална, но просто за демонстрацията. Ще продължим. Ще искаме да изпратим на някой друг. Искаме, например, Иван Иванов. Едно много рядко срещано име. Понеже е в български лева, ще поиска да напишем IBAN. Тук имам един IBAN, който намерих в интернет, пак не е реален. Искаме да продължим. Тук ни казва какво всъщност ще получи бенефициента и дали искаме да му напишем някаква референция или някакво основание. Депозит. Е достатъчно. И вече на тази стъпка имате възможност да изберете различни начини, с които да захраните това плащане. Нали, тези 200 паунда, откъде да се получат. Дебитната карта е най-бързия и най-ефтиния начин. Има възможност за кредитна карта, но там вече има такса. И както има и банков трансфер. Ако изберете дебитна карта, трябва да напишете номера на картата си, кога изтича, отзад на гърба, тези 3 цифрички, които са за сигурно стоят. Както и да напишете адреса си на картата. И са така наречения билинг адрес обикновено. На тази карта можете и с банков трансфер доста по-лесно. В смисъл, понякога го използвам и банковия трансфер. Аз вече съм направил 5-6 превода. Ако използвате банков трансфер, превеждате на този сорт код с тази сметка и използвате тази референция като основание на плащане. И съответно TransferWise ще намери по тази референция тази транзакция и ще изпрати парите на бенефициента, който конфигурирахме. И всъщност това е като цяло. Ще го канцелирам този трансфер. Тук ме пита, ако искаме да го канцелираме, дали сме изпратили вече парите,
коя ни е банковата сметка, от която сме изпратили и така нататък. В нашия случай не сме изпратили, затова нали, да реално имаме възможност, дори ако сме изпратили пари към TransferWise, пак да канцелираме превода и те да ни върнат парите в банковата сметка. Хубавото реално е, че съжалявам, но малко време отнема. Когато конфигурирате някой бенефициент, получател, той вече ще излиза като получател, като запазен получател и можете много бързо да направите превод. По същия начин, както може да изпратите паундове в България, така може да изпратите и левове в Англия, които ще бъдат получени в паундове. И абсолютно по същия начин отиваме на изпращане на пари или send money. Ще искаме в нашия случай да изпратим от България Англия. Казва ни какъв е курса. Първият превод е безплатен отново. Показва ни колко ще спестим, ако използваме банков превод, обикновен банков превод. Той е доста по-скъп и от MoneyGram и от Western Union. Може би нали, тук е добре да отбележа, че може да се прави всякакви преводи от евро към лева, от долари от Америка към лева, от лева към евро, да се получи някъде в еврозоната. Или по-скоро страните, използващи евро като основна валута, както и от лева към долари и така нататък. Сега, доколкото знам, за евровите преводи има в някои случаи кореспондентски банки, които могат да предложат добри условия за еврови преводи. Само в еврова сметка в България. Но трябва да проверите. Аз съм сигурен, че специално за паундове, от и за паундове, от България за Англия, от Англия за България, реално това е най-ефтиният вариант. Ще се опитам да изпратя на себе си в този случай и вече знаете, всъщност нека изпратим на някой друг. Сега в нашия случай искаме да изпратим реално от България към Англия и в този случай не трябва сорт код и номер, който е английския вариант на сметка. Сега всъщност така няма да стане. Тези номера отново не са реални, не са мои. По-скоро. На следващата стъпка пак имаме така, преглед на това къде изпращаме, колко пари изпращаме, като изпращаме 1000 лева и съответно получателя ще получи следната сума. Искаме ли някакъв текст, може просто да не пишем никакъв текст, не е задължително. И вече тук ще ви пита за начин на захранване. Как ще изпратите реално тези 1000 паунда? За България няма вариант, в който можеш да изпращаш през банкова карта. Затова трябва от ваша банкова сметка или директно в Unicredit на гише да захраните тази сметка, бенефициента да е TransferWise и да използвате тази референция. Много е важно. След като го направите, нали, на тази
на тази стъпка може да кажете, ще го направя по-късно, нали, превода и да отидете на гишето и да го направите, за да може този процес да върви напред. Както е възможно и вече да сте направили процеса, да сте направили трансфера, ако имате онлайн банкиране, например, аз го използвам. Да, като това е като цяло, всъщност смятам, че TransferWise определено е най-добрият начин за преводи международни. А, Общо причината да бъде толкова ефтина е, че те имат сметки във всяка една държава, в която оперират. Реално парите не се прехвърлят от Англия в България. По-скоро вие превеждате в Англия, те си взимат сметката, парите от България и превеждат в българската сметка, както и обратно. Ако изпращате пари в България, вие захранвате тяхната сметка в България, те съответно взимат от парите си, от сметката си в Англия и изпращат на бенефициента, като по този начин няма физическо преместване на пари през държавите, нали, няма международни преводи, което е всъщност скъпото. В тази ситуация, благодаря ви, че гледахте това видео. Желая ви успех!